Данни от наблюдението на потребителските цени и необходимата заплата за издръжка представиха от КНСБ. Според резултатите от проучването, за издръжката на един работещ човек са нужни 1454 лева. 1454 лева. Това е необходимата нетна сума за един работещ, сам живеещ в България в края на миналото тримесечие. Март 2024 година, 2616 лева, пак е стойността за тричленно домакинство, двама работещи възрастни и едно дете, един зависим член до 14 години. Виждате, че има така малко нарастване на тримесечна база, малко над 1%, на годишна база 4,3. Само за две години се наблюдава увеличение на средствата с 427 лева за тричленно семейство. 2189 са били необходимите средства тогава, сега са 2616 вече, а за сам работещ, сам живееш, 238 повече лева за двете години. Съответно, спрямо миналия март, нарастването в лева е по-малко, тъй като по-голямата инфлация, знаете, и нарастването на цените беше през 2022 година, гледаме двете години, 2022-2023. Димитров обясни и брутното измерение на стойностите за издръжка. Те 1454 лева, които казахме, че нетно трябва за един възрастен сам работещ, сам живееш. Брутното им измерение е 1873, а за двамата възрастни работещи след самото дете, типичното домакинство, малко по-малко. 1308 е нетния размер на всеки ден, ако предполагам, че получават равен доход, за да внесат в семейството 2616 лева. Тогава, ако това е така, значи продуктив заплати са в размера на 1686 лева поне, за да могат да постигнат съответния нетен доход, за да издържат семейството си. Данните на Националния осигурителен институт сочат, че над 65% от работещите българи не успяват да достигнат заплатата за издръжка.